Къде? Добър ден на всички. Само да станеш някои снимки. Колеги, как се разбрахме, първо няколко снимки да направят за минути. Колегите фотографи. Готови ли сте? Да, ще изчакаме колегите фотографии за една минута само да се изтеглят и започваме. Айде да си изтеглят. Готови ли сте, колеги? Имаме ограничено време, затова ви помоля да приключваме с снимките и започваме с изявленията. Добър ден и добре дошли на всички на нашата пресконференция. Ще ви помоля да запазите тишина. Айде, Фанка. Всички видеооператори имат ли видимост вече? Може ли да започваме? Секунда, секунда да се може да седне тук отпред, да може да се води да има место. Готови ли сте? Благодаря ви за търпението. Добре дошли на всички на нашата пресконференция. Представям ви участниците в нашето събитие. Господин Наско Сираков, спортно-технически директор на клуба. Новия старши тренер. Конференцията, извинявам, ще прекъсвам. Днес ще водим тази пресконференция. Ние ще водим пресконференция. Господин Наско, това ще е положението. Първото нещо, с което започваме. Само че направите това место да мога да ни гледат всички. Беги назад. Се правят. Господин Петър, Слушам ви. определено не сте добре дошли тук. Не ви харесваме. Не ви харесваме и не ви желаваме за тренер. Чувбаре, искаме тук. И то шоу е да пожелаш. Фанелката на Левски също не сте ни попитали, може ли да я сложите? Затова свалите. Вие или господин Сираков? Първо да кажа аз нямам Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да сваляме ние. Ние ще свалим на проблем. Ще свалим проблемата, този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от не от свинете ни от не знам от кое. Няма значение какво става по-зле, сваляш фанелката. Няма как да се случат нещата. Фанелката свали. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще те свалиме ние. Аз ще сваля, да ме интересува, там ви сесуш. Свали фанелката. Тежки са нещата, вярно ми.
Тежки са. Свали панелката. Делено значи на ало! Свали тия тук според бе. Свали панелката. Тия вече сами сваля го това бе. Събличи тази панела бе. Събличи панелката бе. Свали панелката бе. Събличи панелката и може да си тръгваш. Събличи панелката. Събличи панелката и си тръгваш. Няма да носи панелка на Левски. Няма и това. Точно, няма да носи панелка на Левски. Те искат да